Кил, че я се качила на покрива тук и не знае как да слезе в ръката. Кил, тепа некой тук. Къде мълдиш ти? Как се качи там? В градините. Как прескочи тази ограда толкова така? А, ти да дадата куча. Айде, Кил! Ел! Както една тука, ма? Айде бързо! Айде бързо! Айде бързо, Кил! Айде! Ел! Как се качи там, а? Как се качи там? Е, машинка! Опа, тропа по малорията! Ола, подскачето, храс се да виеше! Не знам как се качи там. Айде! Танки, да ме чакаш! Оса, варзвам врата! А, в смисъл, днеска имам работа. Нам вечер може. До вечера съм нощ. Ело да пиш кафе. Ело да пиш кафе, добре.